Тази година ще ви бъде помогнато, прекрасни хора. Честита нова година на всеки един от вас. Искам искрено да ви благодаря за доверието ви и присъствието ви през тези 2 години и половина, в които сме заедно. Оценявам всеки един от вас и любовта, която всеки един от вас е дал. Искрено се надявам, че успявате да усетите и моята за вас и си пожелавам да бъдем заедно още много дълго. В този смисъл 2025 година ще бъде много по-лека за вас. Както казах, ще ви бъде помогнато. Днес имам ново канализирано съобщение за вас от Вселената и вашите предци. За него не са ни необходими тарокарти. Всичко се случва в реално време, затова се отпуснете и приемете това мъдро и любящо послание за себе си. Виждам, че сте се борили с много през 2024 и е време сега да усетите любовта, която Вселената има за вас, защото тя е огромна и безмерна. Вашият духовен екип, вашите предци, пазители, те са до вас и искат да ви помогнат, защото го заслужавате. Има толкова много любов, която ви чака зад ъгъла. И имайте в предвид, че това е вашето време да мечтаете, това е вашето време да се борите. Ще ви бъде доказано неколкократно през тази година, че вие сте родени да правите това, което искате. Затова е много важно да не отхвърляте знаците на Вселената и да се борите за себе си, за мечтите си, за това, което е важно и значимо за вас. И в този смисъл, във всяко едно ваше начинание, вашият духовен екип ще бъде плътно до вас. Затова хванете тази увереност и я трансформирайте в успеха, който целите да постигнете. Вие го можете и това е нещо, което ви се дава за 2025-та. Писано ви е. Вярвайте в себе си. Аз вярвам безгранично много във вас. Вие го можете. Благодаря ви за отделеното внимание и гласуваното доверие, прекрасни хора. Можете да ме последвате и в останалите ми социални мрежи, както и бързо и лесно да си запазите час с мен през уебсайта ми или другия метод, изписан на този екран.